Кажи готов ли си? Готов съм. Изстреля. Да. Ево. Пробия. Ево. Пробия. Тук го виждам. Пробие? Да. От тук я виждам. От тук я виждам дупката. И какво да речеш? Какво прави тази пластмаса? Стали нашите... Каква дупка му направи? Я да видиме. А топчето ето. Ето. Топчето. Ето и дупката. Опа. Зад. Добре, дупката е идеална. Тук сме на стрелбището. Идеална е века дупката. Добра ли дупка? Идеална. Това още не е спрело да ти кажа.